Учитель! Да ти задат къде фит? Това те ви куричи, ме. Курицата на ловарда, да, Иван. Чукат гара, бъдуча фрегат линта. Галиба. А за Владислав дирекцията? Ще случи на бертане деца. Така. И жената му ни Имаш ли пилята, гасейта? Гасите има. Пойчита ние. Ти нагледаш ли? Мога и да таба вика. Мога и да това. Мога и да Аз взема, мога и да това. И тя беше се покъсала и ще крит. Аба, тази година не има. Ама виж. Реко, пилята се гледа и е терма се скъра. 3 деца орат нам екип. Скочи ги гледаш ме, на любенички ми. Надаваш ми да мине на съкърва ти. Хайде! Хайде ма подаваш се на тази. Ник не съм те виждал. Але видял? Ние са ми комшиите. Надаваш. Купили видяне на лято, лято на пазаре. Аз то паш от краката и нина. Така че раметликата балтала и съм напукали нина и мигра. И ще надай, че тук я дара да я видя, ако не ще надай, че ако дори го тая ирам, ако ма базе точи да те начуем. Ако мъчиме не нас се стопаш. Има таки черни. Краката и теки са напукали нина. Да завираш пръстите. Саке чалай на газила. Саке чалай на газила. Ля пермзи оговете са по страна айни. Ага, саке чалай на газила. Много. Ма загар това, ля ланите и милица. Вала, цяла къща и 4 дечица. Загаринцата ма работа. И дереца на мети пори едно. Тука. Але и некот гледала ма? Вика, гледа да ходиш по баиране на нас. Да, бе, тук шапчица. Да века на това много юбаво герите. Джана якън загар. Да не са ти добри, че са на работа дъщерите. На рад? Коя праскавала плюска? И ти? От бъгарека на тите емини синовите изкапаре, таки стане... Не, това са гледане. А па вие на моса носите от киселица. Хари таки дръте бял пръско. Не е на гуджучка, не е, твоя не е оане. Ама, иде тези земнори ме се събират, ма. Лятно ме е рал да като работиш. Той ти верна, на моса носите да радиш. Нали виран съм? Нима ти нищо. Я за като толкова ма крипи. Катен, да се катен се накара. Тя кара добре, като ще ли ни ги? Аз с зле да се скарате. Ние това се гледаме, ма базейни. Не викам нищо. Тя катен чекиш ме шо. И коли беше момиче и катен. Макс. Не, ние от това се гледаме. Меđубур, като доде лято, меđубур, ала бим берекет мирсен. Гуджичка, що не играме? Детето вас кире. Той вчера си доде за ферката. Чая на аванса пън. Мога да не, ронила сме аз вазена. Аз се кърват. Ронине. И Лани, мънинкото, голямото момичето ми и пастор го не съм казала на сирка. И той като рекал да старим, аз сакам. И той рекал на момичето ми, къде шалам да са лиди. На Джемиля ли? Ама моята дъщеря, знаеш ли сме Ронина? На Джемиля ли? Аз го казвам. И тя рекла, би са краба и без кичики не си зеги люрдък. Ама и беда детето те крари япту, ма япту. Чакам. И те ми там да сгодете до това, па се каже, тя рекла, на такава молица би за краба и си. Па тя много бъл спявам на куртинът. Сака честората и лъджица, като на моята дъщеря. Май на жената децата много са добре. Май на жената децата много. Виж, коя дилто шла? И ще седи меđбур. Май вика на базейни, която ярби, май съм. Ти не седиш ли, ма, ти не седила на кухня. Иде. Булката и принела и работа. При нея. Ще врати те да се работат, ама намо така се намират и го на работа. Кали ли ферде? Ти ма джират се на това. Таби. Добре са много на жената децата. Така на добри ника, като майка си да колито врат работат. И село има жени, таки дето мъжете им нама работат, яни ще я померлят, виж жена така му тигли на Агасан. Агасан е работил. И се шарапа до него. И се шарапа предо него. При него и цигарите, ударчарите, нима карма, нима май. Като доде зима, всичката зима, жената буа му тика. Нормалито. И тя да се разкривила и тя не може. И аз я буа, и увира носи. И таки не случи валя нищо, таки да го покусури. За мъна гелер всяки дика, иди майка и баща и бизар. Ама виж, чувало ли са?
Аферим на жената. Бия на тели. Да, бия банджико, вия банци. О, са герни, дитне джекни. Като нима, ерше катванеджа. Мъж да, жена да, който гради зама напреди, който лежи, няма му нищо. Ти зика неща кара се вдали, а ти зите ги да го теглиш. Стига веќе, па трябва по-дълга ги чупва. И наплетиш, ме. И лято да ме плетело. Сега ти седиш ли ти? Се сяда. Се дръжиш. От като се от факилтето до костане ли се плето. Се сяда. И се кланеш? Кланем се. Алла кабулит. Кой те научи? Елак жена ме. Ми таби. Нима де ти, нима нищо да се разваля, ба той ще ме превари. Аре белата глава да връвани на той изкипя. Децата те много работа. Унези води на ме типи джумарте си. Голямо. Лиса университет? Лисето, до година сон на лиса. Работи и главата ме чем ще малко пари. Знаем. Тя падна лято с такива коляното, стана амелиятни. Амелиятно да спаспони си пазарте си били. Едни пазарте почта да си бие игла. Я тава пазарте си. И то какво? Коляното е? И такива паднало до дори така като дупка направо тя уди, ама тая не яма. Диска пак алтъм? Не диска пак алтъм. Тя стана амелият. На касабата или на факилтето? Тя отпрати на дедета стане си на Недарени. И Мартин ми четвър дан на белар. На раните наш не тървата. Доди си вчера детето да скере. За търтара калото той, чокил муж. Докара му тръцеката. Добър. Забирай. Йоко ма, а в тая пазарте си щастливи? Малко ме. Ми толкова, еди ги. Сара ги жине, не? Отвадат се. Видно кой това загарата да са. Де? Осинката? На Фатма? То там. И дръти еди. Вала и дръти вчера го видя, минерал да някой иззем. Той работи. Като ничка. Той много добър. Осинката си джилъзен като баща си.